Здравейте, това е детската кошара Нани 2+, на марката Лорели с 2 нива за игра и спане. Комплектът съдържа основна конструкция, ниво за спане, матрак, семик с играчки, поставка за повиване на детето и удобна чанта за транспортиране. Детската кошара Нани се разгъва в 3 стъпки. Стъпка номер 1. Трябва да поставим краката в основата на конструкцията. Стъпка номер 2. Разгъваме противоположните страни до най-горно положение, като за целта трябва да чуем заключващ звук. И стъпка номер 3. Притискаме средата на основата до най-долно положение. За да поставим нивото за спане на кошарата, първо трябва да сглобим металните конструкции, за да я стабилизират. За да може вашето дете лесно да влиза в кошарата, е предвиден отвор. Това беше детската кошара Нани 2 нива плюс на марката Лорели.